цигари. Колко от гледащите са активни пушачи? Признайте си, няма да ви убеждавам да ги спрете. Сигурен съм, че много преди мен. Това всичко влиза в организма чрез дима на цигарите. Ама звучи точно на вас, нали? Когато чуеш цената в Lidl, често на касата се случва това. Хубаво е да си вземеш. Това повече пари за масло, макар че и там вече не знаем колко е истинско. Но все пак е по-добре на перите. Номер 7. Сега. Сега ти стреснах, нали? И сигурно си казвате, как така бе слави? Рибата е проект за хората. Доказано е. Да, така е. Рибата е пара. Средствената им среда е супер полезна. Количествата съемба обаче, които хората консумират, са отърни и просто няма толкова в природата. Затова се отглеждат в специални ферми. Но къде е проблема? Обяснявам. Всички знаем, че месото на дивата сьонга е розово, нали? Да. Месото на сьонгата от фермите обаче е сиво, защото не се хранят с кариди, ами с изкуствени гранули. Здравейте! Надявам се, че днес ще се получи по-добро видео от предходното, наречено криво такова. Като за днес походих малко по-различно и малко по-интересно. Ще използвам ето този сапун на Barrister & Man. Един доста скандален аромат, меко казано. Скоро не съм го ползвал. Може би съм го ползвал два пъти. Другото количество е отишло за мостри, е толкова ще взема. В мъкчето ще го разнеса хубаво и старателно. Брадата е на 5-6 дена. Май сложих доста количество, но нищо. Сапуна е в база Omnibus. От серията The Four Horsemen. Като този е най-трудният за възприемане и харесване, ако може да се нарече харесван. Аз знаех, че трябва да го имам. Така си бях решил, изчаках просто подходящия момент, излезе с намаления и го взех заедно с балсам. Като отвориш кутията, те блъска един много силен, мощен цитрусов, мандаринов по-скоро аромат. Изключително силен. Останалите нотки, които създават аромата, са рут, смоли, хот метал и мъх. Четката, която съм избрал днес, е Епишевско. Възел Silver Smoke. Самобръсначка. Rockwell 6S. Слагам някакво количество вода. Пак така съвсем на око. И започвам да разбивам. Нощче Болзано. Пето бръснене, ако не се лъжа. Сапуна е при мен от преди една година и ми се струва, че има промяна в аромата. Или по-скоро моя нос е в момента малко по-непредиречив
Защото при мен, честно казано, аромата беше 50 на 50. Харесвам, не харесвам. Интересен е ефекта върху околните. Някои очевидно не им допада, докато други хора проявяват любопитство и питат какво си използвал. Обяснявам. Има някаква обратна връзка, което е интересно. Та някои казват отвратително, а други казват харесва ми. И така, аз съм от хората, които не изпадат в екстаз, но се радвам, че го имам и с удоволствие го ползвам поне веднъж или два пъти в годината, за да не преча на околните. Допускам, че може да е озрял, така да се каже. Ароматите да са се изчистили, въпреки че цитрусът остава. Това е като да ядеш мандарина и няколко минути след като си обелил кората, аромата, който се носи от ръцете, това е нещо, което те лъхва на първо място. Така, количеството вода, което бях сложил съвсем на око, ме докара до ето такова състояние на разбиване на пяната. Ето как седи на четката, като четката беше суха. Сега малкият нещо. Вики, в банята съм, бръсна се. Съвсем на око добавям водата. Не знам дали се вижда добре. Надявам се. Влади, надявам се гледаш, защото доколкото знам имаш някакви затруднения с пяната. Не, че това е показно или меродавно как трябва да се разбива пяна, просто правя импровизация, плюс това допълвам част от твоите клипчета в серията The Four Horsemen. Вярвам, че си оставил войната за накрая. Имам достатъчно количество вече за две минавания поне. Като в Rockwell 6S днеска ще ползвам плоча номер 6 и след това номер 3. Този универсален боец. Отличник. В случая днеска ще го играе универсален боец. Ето пяната. Пак вода, този път малко по-деликатно ще добавям към края. Лицето изсъхна, ще намокря. И така.
една идея носи още на хидратиране. Че едно съревнование между брандовете, арт-дизайните, доста остро противопоставени един срещу друг топ-производители, в което съревнование е много трудно да избереш между два топ-продукта, които харесваш еднакво, но същевременно имат и различия. В конкретния случай за мен Barister & Man имат някаква символика. Всеки един техен сапун се позовава на някакви исторически факти. Може би това е нещо, което ме кара да ги харесвам. Освен базите, които имат, не една или две. Първия ми сапун техен е Севил. База Резерв, ако не се лъжа, го знае по-добре от мен. Така, мисля, че се получи добро разпенване. Пристъпвам към бръснението. 12-та минута. Като минус на самобръсначката, като няма как без минусчета, разглобяваш, за да монтираш друга плоча, но няма друг начин. Да видим как да се позиционираме така точно срещу камерата. Справя се добре. Свикнах с теглото на самобръсначката. Седи доста по-естествено в ръката ми, даже и в лявата. Нощчето поумекна, няма излишна острота и агресивност.
изпращам съм бръсначката при август, който в момента действа с моделът 6C. И практически ще може да даде отговор на въпроса има ли разлика между 6C и 6S. Стана въпроси за нощена персона, предназначени за медицински цели. Бях поръчал преди време 5 бройки. Едно от тях отива при него също така. Първото минаване мина много гладко, комфортно, без усещане за раздразнение, липса на острота, всичко е много, много добре позиционирано. Комфорт и ефективност. Ще изтрия ръката преди да размонтирам, за да сложа плоча номер 3. За съжаление, количеството пяна, което направих, със сигурност няма да употребя всичкото и част от него ще отмия в канала. Казвам го с умиление към този толкова ценен сапун. Така, ето в момента усещам по лицето си едно локално щипане. Не навсякъде, но има участъци, на които го усещам. Казвам го, защото това може да е някакъв вид алергична реакция, която лично при мене се проявявала при сапун на Holy Cow Entropy Man и сапун на Chisel Face Ghost Town Barber. До сега с този не бях усещал такъв ефект, но пяната е брутално яка. Нямам никакви забележки, вижда се. За brush burning не може да говорим. Четката е една от меките. Ето какво количество пяна остава. Съвсем спокойно за още едно минаване, което просто няма да е необходимо. Позиция номер 3. Ще успееш да фокусираш. Що е такова? Плоча номер 3 не дава дълбочина, показва в момента. Тоест може още по-дълбоко. Но аз не искам да е на... за сметка на комфорта.
Сега тук ще направя така, за да може да се вижда. Пълна задоволителна хлъзгавост без наличието на пяна. Като тук е тънкия момент, може да няма пяна, но трябва да има някаква част остатъчна хидратация. Понеже харти са пяна, мога да кажа, че резултата от плоча номер 3 е много близък до крайния търсен. И приоритет тук давам на комфорта, не на 100% BBS. Но сега обратно малко на логиката, чиста импровизация. Отново номер 6 и още една контра. Никакъв проблем с пяната. Не се разгражда от четката, не се разгражда във времето. На места усещам дразнение, обаче. Казвам го със съжаление, защото ако това нещо продължи така, вероятно не е безпричинно и не е просто заблуждение. А се появява някаква реакция, която може да е от дъбовия мъх. Той се води алерген. Така, плоча номер 6 за още една контра. Е, това е. Просто трябва да се оцели растежа на косене. Посоката на растежа на косене. Добре, че не е като кръгово в люлин. При мен. Като казвам щипане, не се мислете, че е нещо нетърпимо, но все пак се усеща.
за добро или за лошо, сапуна на Барри Стърнтмен Лор не може да бъде панти дропър, си мисля. Перфектно. Джам, така да го кажем. Ето тук даже успях леко да клъцна. Нормално. Това е най-агресивната плоча. С номер 3 и с 6-та плоча по посока на коса, но го нямаше това нещо. Така че това е съвсем в кръга на нещата. Стипца. Две от 10. Вероятно кожата ме е склонна към раздразнение. Не от най-чувствителните, но винаги когато има три минавания, преди това, че не се бръсна редовно, ежедневно, чувствителността се е увеличила или по-скоро реакцията им към раздразнение е по-силна, защото мога да правя ежедневни бръснения без това да ми носи дискомфорт. Мисля, че се получава едно хубаво видео. Хубаво видео. Бръснене, което ми харесва, мога да кажа. Радвам се, че успях да го осъществя. Tires. Подложен на тест. Безалкохолен продукт. С две предпочитани от мен съставки. Хамамелис. В скоби Beach Hazel. И Aloe Vera. Оригиналната формула на Tires. Би трябвало да се води без аромат, това исках да прочета. И за финал балсам. Само че искам още малко да дръпне Tires-а, защото балсамът е гъст. Rockwell 6S, днешния боец.
С радост и с нетърпение сдавам щафетата в ръцете на Август. Август, влизай в боя смело да се установи има ли разлика между 6S и 6C или са две много добри самобръсначки, които трябва да притежава всеки любител, тъй малко повече фен на класическото бръснене. Поздрави и на феновете и привържениците на Баристър. Знам, че има такива заклети фенове. Бебешко дупе, все едно пипам. Цели две имам за сравнение. Така, я да видим какво се случи тук. Малко да смесим всичко, което най-вероятно се е разделило. Балсам е толкова гъст, че чак помпичката не може да поеме. Ей, толкова е гъст. Вижте за какво става въпрос. Добре, план Б. Тия, които са на винт. Целия се омазах. Ай така. Като лепач. Ето тук усещам паренето и тук невъзможно това да са някакви окални ранички при мене и усещам това да идва оттам, но със сигурност обръщам внимание, че при мене нещо се случва. Има някаква реакция. И най-вероятно това е от дъговия мъх. Чудесно бръснене, само това мога да кажа. Всичко друго, което мислих, казах. Бъдете здрави, приятни и вълнуващи бръснения ви пожелавам и до скоро!